Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. В предаването днес предстои да видите втората част от обзорния филм, който направихме за 16-то издание на Черноморски събор Еврофолк 2019. Музикалният форум се проведе от 4 до 9 декември на Южното българско Черноморие в градовете Царево и в Китен. В него взеха участие над 100 фолклорни състава от България, Хърватия и Иран. Какво още да ви кажа за този музикален форум? Както винаги, атмосферата беше невероятна, а във втората част на филма, който ще видите сега, ние сме включили най-добрите, т.е. носителите на първа награда в отделните категории, както и носителят на гран-при на музикалния форум. Така че гледайте! Ние се явяваме на всеки фестивал с различна програма. Работим целогодишно и този състав има около час и 10 минути цяла програма. Тук на какво заложихте? Тук заложихме предимно на обичай, на обреди, на трудови процеси, на танци, на песни, на веселие след всички тези ежедневни задачи, които изпълняваме и на времето нашите предци и сега и за напред да поддържаме бита, фолклора, това, което е запазило нашата държава до този момент. Този състав е създаден преди 15 години. Разбира се, с времето хората се подменят и по-млади идват, и на средна възраст, и по-възрастни. Създателът е този, който е пред вас. Казвам се Петър Почвеев. През целия си живот имам 45 години. Се занимавам само с това. Като основна и първа професия. Всички танци, всички песни са подбирани и обработени в мен. Всички програми се създават от мен. Аз готови произведения не работя.
Казвам се Юнус Соломани, а това са момчетата от танцова група Митан. Това е Сохейл Бакши, Пуя Садекзаде, Ами Садрахашими, Шаян Кухи. Танцова група Митан е основана през 2016 година, базирана е в град Ардабил. Репертуарът се състои от танци от Ардабил и Азербайджан. Азербайджан и културата на Азербайджан са много древни. Изпълненията на танцова група Митан са фолклорни – Шан, Лежджи, Гайтаги и 6-8. Преди да съм идвал в България, за първи път съм тук. Фестивалът ми харесва, всичко е много приятно. Добре се чувстваме, за първи път сме тук на тази сцена на Царево. Много, много добре се чувствахме и на сцената, и въобще като цяло много добре се чувстваме тук. За състава историята му е голяма, той е съставен от преди 50 години, но има известно прекъсване. За щастие от 10 години вече, 11-та, състава е така, както го виждате в този си вид, и продължаваме напред и само с хубави награди сме до сега. И село Лебница се намира в полите на Огражден планина, близо до град Сандански, той е курортен град. А защо се казва Лебница? Каква е историята? Една ладня изяла всичкото жито на хората и като подгонили, там се стрела нещо е учили, всичкото жито се изсипало там. И от тогава почват хлебница. Все едно хлеба изтекал там и лебница. Тази история знам, да. Там и да всичко това името на лебница. Така знам от баба ми. Жените, те имат автентични носи, които са от 100 години. Това са момински носи, така наречените, белите носи. Има черни носи, имаме, които те са вече невестински носи. Радвате ли се на тази награда, която получихте? Първите сте за този фестивал. То си личи, че сме щастливи, че сме доволни от наградата. Още повече, че похвалата на журито, нали, което лично се качи на сцената да ни я връчи. Благодарим за гостоприемството на организаторите и на всички. Дилипа, дилионе, гъркиньо, сем, сем.
здравейте! Чувстваме се прекрасно на тази сцена. За първ път сме на нея. Очарователна е, с начист въздух, с много добро усещане за звук. Много се радваме за това отличие. Девето подред за нас. И сме много щастливи, че го получихме точно тук на тази сцена и с новия член на нашия колектив. Положихме доста усилия и мисля, че заслужено си получихме наградата. Хората до мен. Това е най-новият член на групата, Милан Миланов, на тъпан инструмент. Здравейте, приятно ми е да се запознаем. Приятно ми е и на мен. Радвам се, че съм член от това прекрасно трио в Лига. Защо ги подкрепяте? Защото ми харесва тази музика и защото съм щастлив, като сме заедно. Диана Градевска, солистка към триото. Иван Наумов, акордионист. И Йоана Югова. С какъв репертуар се представихте този път? Пак от нашия Сопския край, капелна песен, която е спорна от няколко песни и с песен на Снежана Борисова, която малко раздвижена, много хубава сопска песен. Какви други участия имахте през изминалото фестивално лято, преди да стигнете до тази сцена? В Миланово, в Чулпеч, Банско, на Приморско. Доста, доста участие имаме. Ние сме част от ансамбъл Георги Челингиров, Народно читалище отец Паисий 1926, село Полковник Серафимов, община Смолян. Тук представихме нашия автентичен фолклор, родопски фолклор. И надявам се, че така вие обърнахте внимание какво сме изпълнявани, че нашия фолклор е различен от другия. Гледам по самите овации, които получихме, аплодисментите. За нас беше достатъчно да разберем, че се приема и че хората го харесват. Тези песни са от средните родопи. Защо държите да се помни името на Челингиров? Ще ви кажа. Георги Челингиров е роден в нашето село. Той е наш съселенин в Полковник Серафимово. И той е един от първите, даже първият изключителен изпълнител на родопски песни, родопски певец. Негови наследници са Николай Славеев, Младен Койнаров, лека му пръс на него и други изпълнители, но той се остава доенът на родопската песен. Така го помним, така го знаем, той почина 2000-та година и остави една светла дире с неговите изпълнения, с неговия автентичен костюм, с неговите пищови и с неговите родопски песни.
ние сме формат от няколко изпълнители от няколко села. И взехме решението да станем група на Тетевенското читалище, т.е. на Общинското. Защо ги подслонихте вие? Заради това, което носят автентичния фолклор и заради което журито тази вечер прецени бяха наградени. Но и заради цялата палитра от възможности, които и съпъстват, а и уважихме тяхното желание да бъдат към нашата институция, към Народно читалище съгласие Тетевен, като разбира се запазват своята автентичност, винаги те остават под наслова фолклорна формация Кенар. От кои села са участници? Бабинци, Глогово и Градешници. Какъв фолклор изпълнявате от всичките тези села от района? Той е почти идентичен. Автентичният фолклор, който е пят преди 100-150 години. Тези песни с тези нарицания, вие ги чухте, без капка промяна на текст, на наименование, на имена, нарицания и прочее. Има ли народ от тая къща, бре? Има, има! А, добро вечер! Добре дошли! Добре сме ви нашли! Живо здраво! Ама какво? Що е? Какво стая? Отдека сте? Защо идете? Е, па убаво да си кажем, оти сме дошли. Разбраме, дека, имали сте мома за женитба. Абе, я гледам какво сте си издокарали за сватба! Слушайте сега, разбраме дека на фалия ни имали сте убава, работна мома и ние решиме да дойдеме у вашата каща да си тражиме. За тебе ли че? А, не. Имам брат по-манечок от мене, он си рома от работа, нема време да се ожени. Епа, нещо... Как изглежда като тебе ли? Слушайте сега, него го не водим, ама белега му носиме, да видите, що сме му приготвили. Айде, носиме му беневреците. Беневреци му носиме, да по них да гледате. Айде, дети. Гледай и видуй, що че е. О, то ти е бая ячука, че я би го за нашата дуда, нали? Ja gledaš što bilo i šlo. Alele, mamo, ja gledam. Baba, be, mnogo bove znam. Клабучка Китка се нарича състава, защото наша известна местност в селото се казва Клабуко и лично моя беше идеята да нарека групата Клабучка Китка. Когато е създадена групата през 1958 година, просто се наричаше група за автентичен фолклор, защото ние изпълняваме автентичен фолклор от нашето село, изцяло песни, обичай и хора от село Пещера. От много малък аз се занимавам с фолклор, защото аз съм закърмен с пещерската песен. Ние сме шопи, като фолклорна област, но по-специално като подобласт ние сме крайщенци. В близост до сръбската граница сме. Обичая се казва женене за беневреци. Преди много години, когато мъжете са били доста скромни и за да не останат неженени, момата си я вземат, нея чекат. Ама някой младеж позастарее и нините решат да го женят. И обдират от тук, от там, нека да обдират некоя мома, решат си, идат да я пазарат, а тогава са били много срамежливи невестите и не може да откажат. Щом го доведа, думая и така.
Така се е женили моя деда наистина, преди много години. По същия начин се е женил. Предадено ми е този обичай от моята баба и днеска ние го показваме тук. Смея да твърдя, че това е уникален обичай и не се показва от никоя друга група в Пернишко. Много е ценно това, което правите, освен за тази издирвателска дейност и за това, че съхранявате фолклора на пещера. Ви поздравявам и за факта, че сте постигнали преемственост между поколенията в състава. За мен е най-голямата гордост е, че когато станах ръководител през 2007 година, пееха 8 жени. В течение на времето до тази година цели семейства участват. Баби, снахи, внучки. Включват се все повече млади хора и това е моята гордост. С тези хора се гордея аз. Участваме в Черноморския събор и за втори път получаваме Златен Орфей с камерната група и тази година имаме и нещо ново, имаме и акордеонист Митко Атанасов. Доволни сме изключително от представянето си и от оценката на журито, разбира се. Женската камерна фолклорна група е създадена преди 15 години. Тази година имахме юбилеен концерт голям, на който присъстваше Тодор Кожухаров и Донка Кожухарови. Отбелязахме 15 годишнината на групата. Групата е създадена от госпожа Виолета Карапеева, един виден музикален педагог, който е бил дългогодишен ръководител на голям хор за обработен фолклор, хор Станко Панайотов. Хор Станко Панайотов, между другото, е чест гост на Черноморския събор. Какво се пожелавате още за този състав? Искам всички да са здрави, да са живи, да са здрави, гласовете им да се запазят. Искам млади хора също да участват в състава. Получихте заслужен приз. Радвате ли му се? Много естествено. Радвам се страшно много. Вие сте прекрасни организатори. Знаете много добре, че от дълги години участвам в вашите фестивали, които ги организирате, защото перфектно ги организирате. И това е причината, която аз идвам. Второто журито е много компетентно. В лицето на Георги Янков аз срещам много хубава подкрепа, приятелски съвети, защото той е един прекрасен музикант. Много труд сте положили.
Благодаря, да, обичам да се трудя. Нали, ще продължавам. Дори вече малко съм на възраст, но мисля да не се предавам. Пак ще се труда. Когато има нещо ново, веднага идвам при вас, защото много хубава корекция ми е маестрото Янков. Тази година се представихме с една гралска песен, много разнообразна. Първо започна от Безмензур. С много дисонанси, ние си говорихме с него на музикален език. Дисонанси се разрешават, ритмики вътре се сменят ритмиките от 5-8, с 9-8, с 13-8, пак Безмензур, много разнообразно. Другите заглавия пак са такива, с смесен хор, хубави, сложни разработки. И както казва един певец от мъжете, при нас казва, ай, колко гадно е това, бе, как ще го научим, бе. Обаче като стане много готино. И затова и на мен ми прави удоволствие. Потъмнява среброто, износва се златото, изхъпяват се и вещи и слова. От албума ме поглежда нежната ми младост, от кълдера ме пониква младата трева. Всичко на света променя се, века сменя се. Годините минават, редят се тъжни дни. Само ти, душа, на тежкия живот пленница, затворена в тъница, тъжно гледаш ти. Традиционни са участията ви в музикални празници Еврофолк. Да припомним от кога датират нашите творчески отношения. Нашите отношения са повече от 10 години, доколкото мога набързо да предсметна. Нашата връзка е отдавна, защото всички обичаме музиката. Състава ни е вече 27 годишен. Затова имаме такива награди, които миналата година получи и съставата, за година получавам и аз, за което много се радваме, че прославяме нашия град Лясковец и благодарим на нашите спонсори, на ръководство на читалището, на общинските ръководители. Благодаря. Вие самата от кога се занимавате с музика и този глас откъде идва? За голямо щастие съм се случила в две семейства, които всички са музикални. И от към страна на майка ми, от към страна на баща ми. Повечето от братовчерите ми са музиканти на различни инструменти. Пея от много малка, естествено, това е една такава шаблонна фраза, но това е вярно. Днес изпяхме на Едит Пиаф «Падам, падам» и на нейна известна песен. «Бели ружи», която се познава много отдавна от нашия народ, но в малко по-друг вариант, който аз така чувствах. И една забавна, много стара, весела песничка «Румба негра». А вие самата? Аз самата изпях руска песен «Душата боли», която също по мое осмотрение не беше в определен ритъм, а като баладично такова изпълнение и на великия Франк Синатра «Странници в нощта». Но кротък ме мига, порай предлага всеки своя път, с мечта голяма, обвити самота, ни страници, но ста. Thank you.
Съставът е създаден през 1998 година. Официално от няколко ентусиасти, влюбени в фолклора от Загреб и Запрешич, градове в Хърватска. На тази сцена представихме фолклор от два региона на Хърватска. Северната част на Хърватска – Меджимурие, и северо-западната част на Хърватска – Хърватско Загорие. Използваме предимно струнни инструменти. Имаме тамбурица, рим, бас, имаме брач, имаме всякакви видове струнни инструменти. Изпълняваме доста танци от Хърватска. Имаме танци от цяла Хърватска. Имаме много, може би 200 танца, които можем да изпълним. Участвали сме в много държави. Били сме в Полша, в Черна гора, Босна, в Словения, Литва, в много страни. Голямата награда Златен Орфей за 2019 година получава детско-юношески фолклорен танцов ансамбъл Южняче към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, град Стамболийски, с ръководител Жанета Иванова. Голямата награда връчва президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАП, господин Калоян Никол. Искам да ви честитя голямата награда, която току-що спечелихте, и да споделите с нас колко и се радвате. Много съм развълнувана. Благодаря за оказаната чест. Благодаря за поканата за фестивала. Искам да благодаря на организаторите на Еврофолк. Искам да благодаря на компетентното жури. Искам да благодаря на тези прекрасни деца от ансамбъл Южняче. За първи път сме на Черноморски събор. Възхитени сме. Благодарим за всичко. Ансамбъл Южняче в град Стамболийски е създаден преди цели 50 години. Тази година чествахме 50 годишнина, 1969, от господин Малин Стойчев, който, за съжаление, вече не е между нас. Ние всички сме му благодарни и сме щастливи, че можем да продължим тази половин вековна танцова традиция в нашия град. През всичките тези години ансамбълът е печелил много награди. В момента тази наша награда е много ценна. С какъв репертуар спечелихте Гран При? Специално на този фестивал бяхме подготвили два танца. Един от Тракийската етнографска област Юруш, други от Пиринска етнографска област. Мисля, че децата се представиха достойно и че бяха оценени. Благодаря. И ние също ви благодарим. Нека сега да чуем Южняче как се радват. Южняче! Южняче! Южняче!
Думата давам на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официално таз годишното издание на Черноморски събор Еврофолк. Уважаеми гости, уважаемо жури, уважаеми участници, 16 години минаха неусетно и наистина поколенията се сменят, но всичко това остава. Тези традиции, които от сърце и душа пазим от нашите предци за нашите деца. Благодарение на вас, разбира се, всички тези усилия, които полагате, и художествени ръководители, и родители, и администрации на различни градове и села. Всичко това е едно общо дело, което, разбира се, трябва да продължи. И трябва да продължи с всички вас и нас. Благодарим ви за това, че отделите своята енергия и време и всичко, което може да дадете, да продължите това. Искам отново да благодаря и на администрациите на Царево и Китен и на Община Приморско, разбира се, за предоставената възможност да бъдем тук за 16-ти път. Обявявам официално 16-тия Черноморски събор Еврофолк за закрит. Благодаря на всички и ви очакваме отново. Много е хубаво тук. Имате красиво море, красиви плажове. И този град също е много хубав. Бяхме в Китен, бяхме в Приморско, бяхме в Несебър. Там също е много красиво. Много е хубаво. И българския фолклор ни харесва. Особено българското пеене. Много е красиво. Благодаря ви. Чувствайте се поканени и до година. Благодаря ви. Надявам се. Събитието е супер. Не случайно за втори път идваме. И обстановката е хубава, и представянето на групите са, и озвучаването е супер. Срещата между колективите, запознанствата, последствие може би вечерта и купони, така наречените. Поканите от тях да участвам на техните фестивали, това е безценно. Ние сме участвали доста пъти. Аз съм казвал и друг път. Организацията, която създавате вие, е прекрасна. Благодарим се и на организатори, и на журита, и на комисии. И лично и на Калоян искам да му благодаря. Прекрасен човек. И ние ви благодарим и успех на формата и на това, което правите, защото наистина то е много добро като възможност за съхраняване на българщината чрез фолклор. Желая ви много здраве, много сте учтиви, много сте приветливи. Желая ви всичко най-хубаво, здраве и пак да се видим.